Всяки ден правим едно и също. Пускаме чешмата, наливаме си чаша вода и я изпиваме, без дори да се замислим. Но, замисляли ли сме се някога какво всъщност има в тази вода? Днес ще се потопим точно в тази тема. Ще разгледаме скритите опасности в питейната вода, а също и правилата, които би трябвало да ни пазят. И така да зададем въпроса директно. Какво може да се крие във водата, която стига до нас? Отговорът, оказва се, е доста по-сложен, отколкото изглежда. Една от основните заплахи, на които ще обърнем внимание, са така наречените тежки метали. Говорим за елементи като арсен, олово, живак. Да, те са си естествена част от земната кора. Проблемът обаче идва от човешката дейност, индустрията, селското стопанство. Заради тях концентрацията на тези елементи в природата, а оттам и във водата ни, започва да достига опасни нива. Добре, но защо са чак толкова опасни тези метали? Защото не става дума просто за някакви си замърсители. Те са системни токсини. И какво означава това? Означава, че не удрят само на едно място. Веднъж попаднали в организма, те се разпространяват навсякъде и могат да увредят, почти всичко. Различни органи, цели системи. И най-лошото е, че щетите се трупат бавно с години. И последствията, за съжаление, са наистина сериозни. Тук говорим за повишен риск от сърдечно-съдови заболявания, за неврологични проблеми, за увреждания на жизнено важни органи, като бъбреците и черния дроб. И може би най-плашещото от всичко е, че много от тези тежки метали са доказано карциногенни. Тоест, могат да причинят рак. Хайде да видим какво точно се случва, но на микрониво, в самите ни клетки. Щом тежките метали влязат в тялото, те започват една тиха, но много коварна атака. Първо, могат да увредят клетъчните мембрани. После да объркат работата на митохондриите. Това са, представете си, енергийните централи на всяка клетка. И стигат дори до там, че да повредят самата структура на ДНК-то ни. И какъв е крайният резултат от всичко това? Или клетката умира, или, в по-лошия сценарий, започва да се дели неконтролируемо, което всъщност е пътят към рака. Разбира се, не сме оставени съвсем без защита. Има си регулации. В България това е основно наредба номер 9. Можем да мислим за нея като за нашия основен щит. Целта й е записана още в член 1 и е съвсем ясна. Да пази здравето ни, като се грижи водата, която достига до домовете ни, да е безопасна и чиста. И тази система на защита има много ясна структура, което е добре. Вижте, от една страна са водоснабдителните организации, ВИК-дружествата. Тяхната работа е да ни осигурят чиста вода. От другата страна обаче стои държавният здравен контрол. Тяхната роля пък е да бъдат независим надзор, да следят и да проверяват дали стандартите наистина се спазват. Тоест имаме една система на, така да се каже, взаимен контрол. И тъкмо когато изглежда, че всичко е под контрол и системата работи, се появява един, доста неудобен въпрос. Какво правим, когато науката се развие и изведнъж открие, че някакво ниво на дадено вещество, което до вчера сме смятали за напълно безопасно, всъщност крие рискове? За да стане съвсем ясно за какво говорим, нека вземем един конкретен пример. Той не е за тежки метали, но илюстрира проблема перфектно. Става дума за нитратите. Официалният лимит за тях в питейната вода е 10 мг на литър. И внимавайте, този стандарт е определен още през 1992 година. Десетилетия наред това е била нормата за безопасност. Обаче, ето тук идва обратът. Едно съвсем скорошно проучване показва нещо доста притеснително. Концентрация от само 4,2 мг на литър, това е по-малко от половината на позволения лимит, се свързва с 8% по-висок риск от преждевременно раждане. Само си представете разликата между това, което закона смята за безопасно, и това, което новите научни данни показват. Разликата е огромна. И ето го обобщеното заключение от това изследване, което наистина удря в целта. Оказва се, че дори много ниски нива на нитрати, говорим за по-малко от 1% от официално позволеното, се свързват с неблагоприятни последици за здравето. Ето това вече е нещо, което напълно променя цялата картина, нали?
И така, всичко това ни води до един ключов, фундаментален въпрос. Щом новите научни открития могат да поставят под въпрос норми, които са били в сила с десетилетия, можем ли да бъдем 100% сигурни, че само защото водата отговаря на законовия стандарт, тя е гарантирано безопасна? Добре, и какъв е изводът от всичко това? Първо, нека е ясно. Регулации като наредба номер 9 са абсолютно жизнено важни. Те са основата, на която стъпваме. Но, и това е голямото но, те не са изсечени в камък. Трябва да ги разглеждаме като моментна снимка на науката от времето, когато са създадени. И когато науката върви напред, както видяхме с нитратите, е логично и законите да я последват. Обаче, за да се случи това обновяване, е нужно едно ключово нещо – да има информирано и ангажирано общество, което да го изисква. И в крайна сметка ще завършим с един въпрос за размисъл. Как да сме сигурни, че правилата, които ни пазят днес, няма да се окажат недостатъчни утре? Защото безопасността на водата ни, оказва се, не е нещо, което постигаме веднъж и завинаги. Тя е постоянен процес. Един непрекъснат диалог между науката, институциите и, да, всеки един от нас. В крайна сметка, водата, която пием, е в основата на здравето на всички ни.